Какво единицата? Динамит, 10 лева. Отиди си, Найм. Но защо бързо? Това ще скарува с приятеля си! Плачеш повече за него! За него! Днес имам дуел, Амалия. Дуел? Да, дуел на смърт. И аз съм причина, нали? Ще се бият! Аз не искам този дуел. Късно! Целият град го очаква! Хората обичат зрелището, особено такова хем смешно, хем глупав. Ами ако умреш... Вие ме мъчите от сърце! Декларационен де амор? Естамур! Любов! Чии са тези женски леки? А това какво? Няма Ще видим и днес, че това чуждестранно растение не се хваща на българска почва. Това е нечовешко! Зверщина! Храбър е, но дуел мрази. Добавяш ли проферова? Приятно гледа! Пей балалайка, чудната песен.